момичета да видим коя е най-бърза. Тежо, да. Тежо, бе. Людмила Пенева, 12.43.46. Второ място Илина Монева. Люси, не Люси, да. 12.44.91. Дай пак. Само секунда и малко. Чакай, че ще ударам момичета повече. И трето място Саня Върбанова. Браво! Браво! Окей. И Бойко. Това първата купа ли? Браво, момичетата! Браво! Чакай! Аре на Ванко ще му свърши лента.